Исус ще им по гробе живот дарува. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ. Исус ще им по гробе живот дарува. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ. Исус ще им по гробе живот дарува. Христос воскресе! Основната цел е да обсъдим какво трябва да направим, за да си имаме и ние църква в Атланта. Поканили сме дяконата нас да ни насочи, да ни отговори въпроси, ако имаме, как те са започнали през 2009 година, църквата Свети Георги в Орландо регистрирана, пътя не е труден и ясно е, че сами ние ще трябва да си я направим църквата с нашия труд, с наши помощи и така заедно. Ще трябва да я направим. Тя тогава ще бъде най-здрава. Да, тогава тя ще бъде най-здрава, точно така. Бихте ли ни разказали как започна всичко там? Да, предполагам, че вълнуваща история. Да, аз благодаря за поканата, с упълномощението на нашия митрополит Йосиф ме помолиха да дойда и да ви разкажа за нашите пътеки, които сме извървяли до сега. Нашата църква започна през есента на 2009 година, когато наш много близък приятел почина, вие сигурно сте чули, в Орландо. Той работеше в Дисни и беше каскадьор там, една от тренировките. Падна и се счупи врата и почина. И ние с него бяхме комшии с брат му, през 4 къщи живеехме и така се събрахме всички млади хора, 20, 30, 40 годишни, се събрахме и решихме, че трябва да направим църква за това, защото на неговото погребение бяхме взели, ангажирали най-голямата православна църква там, в Гръцката православна църква Света Троица. Беше пълна, имаше сигурно 300-400 души на погребението и решихме защо ние така трябва да изпращаме нашите сънародници по чужди църкви. И решихме, че трябва да се събереме и да направим нещо за нас, за нашата вяра. Защото тези, които не си пазят вярата, де факто я убиват. Ние сме православни християни. Ако ние не живеем по православно, това означава, че ние се мачкаме православното в изцяло Българската православна църква и българското православие, което всички, не знам дали знаете, Българската православна църква е тази, която даде православието на Русия, на Сърбия, на другите славянски народи. И оттам се събрахме. Първо започнахме през барчетата се събирахме, докато направим така наречения инициативна група и се регистрирахме някъде след около месец. Наехме адвокат за тази цел. Имахме първото ни учредително събрание, беше в Сръбската църква Света Петка. Беше октомври месец. И вече за първата ни служба беше на 25 декември за Божество Христово. С благословението на нашия митрополит Йосиф и с благословението на Сръбска. Те бяха продали вече и взехме кръста си и го сложихме на нашата църква за спомен от тях. И така намери се пропърти, около близо 2 екара е, с една малка склупана каштурка, обаче ние се оправихме. Вътре беше изгнило мол навсякъде. Но българина, като му се обадиш и като му кажеш, може да не ходим чак толкова много на църква, на служби, не сме свикнали, не сме научени така да живеем по църковно. Дай Боже да стане това, но като се обадим и като им кажем за църква, всичките идваха. Дойдоха, сложиха плочките, момчетата, поядисаха стените, изкъртиха, покрива оправиха, камбанария чисто нова построиха, намери се от някъде от Тенеси някакъв българин, донесе с голяма камбана 600 кила
Така че има, като им се обадиш по телефона и като им кажеш, и те хората, като видят, че го правят, че има движение. В началото и на нас не ни вярваха. Не губете кураж, защото Господ е казал, където има един или двама събрани в Мое име, аз съм между тях. И знаете, че църквата не е, тя е богочовешки организъм. Главата на църквата е самият Христос, не сме ние. Ние изпълняваме само Неговата воля. Ние може да си мислим, че сме много силни и можем да направим нещо, но без Него нищо не може да направим. Така че бъдете постоянни в молитвите и фокусирани в това, което сте решили да направите. Ние също ще ви споменаваме в молитвите си. И каквито и да въпроси имате, с каквото можем ние да ви помагаме. Атланта не е чак толкова далеч от Орландо. Вие може да идвате, ние може да идваме. Все пак ние сме Свети Георги, пак Джорджия е така малко като латаш на Свети Георги, така че виждам вече, че имате хора, които ето икони вече са направени. Сега има хора, които са се ангажирали да направят регистрацията. Искам да ви приканя, включете си и вие. Който има желание, нека се включи. Нали? Тези, които не са доброжелателни и настроени към църквата, нека да знаят едно. Кажете им го и вие, и аз ще ви го кажа. Бизнес в църквата не може да има. Някой, ако си мисли, че може да има бизнес в църквата, да прави някакъв бизнес, да се прокарва, не става. Сега, нали, друго може да има, нали, дарения, да се каже кой е дарил от някоя фирма и така нататък, но трябва всички заедно да го решавате. Всякакви проблеми, каквито имате. И ние сме имали в началото проблеми. И ние, като се събрахме, едни искаха да правят кръчми, други искаха, но ние бяхме твърди, отстояхме, казахме не, ние сме решили да правиме църква, не искаме кръчми, трябва да направиме църквата. Хубаво е хората да се събираме, но трябва да имаме предвид, че това е също църква. Нали? И тези хора, нали, се отдръпнаха, но последствие пак дойдоха. Пак дойдоха при нас. Всички сме заедно с обич и разбирателство, слава Богу. Така че, когато започнете, когато усетите тази божествена благодат, вие радостта сами ще я почувствате в сърцата. Като видите, че нещо сте постигнали, че сте го направили заедно. Този светец, който сте избрали, Свети Николай, не напразно му казва чудотворец, той Свети Георги е чудотворец. Още една причина, защо така малко свързани по светии да сме. Ще ви закрили, ще ви дава, Бог ще ви даде това, което ви е необходимо да доведете това дело до успех. Виждам аз, че в Атланта има доста повече българи, отколкото в Орландо. Ние сме, може би, в църквата се събираме за Великден сега. Бяхме. Знам, че вие сигурно чакате конкретни примери да ви дам за Великден. Сега се събираме около 100-200 души. Да речем 200 за Великден. Се събираме. Тук слушам, че вие сте повече хора. Така че дай Боже нещата по-бързо да потръгнат и при вас. Наистина има много българи в Атланта, но проблема е, че може би трябва някой, който да дойде да ни обедини. И както си знаем в българския... Този жаргон се казваше и се говореше много време в нашата църква. Ние самите, ние трябва да се обединим, всичките, сами. Ние не може да чакаме Месия да дойде някой да ни обедини. Ние, всеки трябва да поеме личната отговорност, да направи крачка напред и да каже да, аз ще участвам и ще помогам каквото от мен зависи. И те като видят, че вие сте задружни, те сами ще дойдат при вас. Като видят, че се прави нещо, те сами ще дойдат при вас. Чисто структурно, като образно казано, има ли представа стъпка по стъпка как се движат нещата? Да, и имаме представа. Да, може би аз да кажа как ние. Това е важно. Това е първата стъпка, втората стъпка да действаме. Ние да си говорим. Трябва да се направи молба пред митрополита, трябва да имат подписи, не знам, при нас се изискваха около 200 души да има подписи, които заявяват, че ще подкрепят материално църквата, за издръжката на църквата. Че тези хора искат да имат църква. След като този списък се събере с
телефони, с имена, се изпраща с молба, нали, до епархията и те съответно трябва да ги заведат тази молба и да я преведат за одобрение на епархийския съвет. И след като мине през епархийския съвет, ще мине на общото събрание. Всяка година българската епархия прави общо събрание или годишен събор. Тази година ще бъде в Чикаго. Аз имам намерение да ходя там, така че ще гласуваме вашата, да ви подкрепиме и от Свети Георги, нашата църква, където ще се разглежда най-вероятно и вашата молба. Ако вие смогнете до тогава да оправите всички документи, да имате гражданска регистрация по законите на Джорджия, преди това трябва да имате структурата направена. И имейлът, който изпрати епископ Даниил, той ни покани на тази среща, която ще се състои в Чикаго между 15 и 17 юли. Наш представител да отиде с молба за членство, която ще бъде разгледана там. Но преди това ние трябва да си свършим работата. И първата стъпка беше, че с благословията и благоволението на митрополит Йосиф, вие като пратеник, като посланник на добра воля, като пратеник от митрополията, да дойдете при нас на тази среща, разговор. Това не е събрание, защото просто няма как да се съберем толкова много хора. 1900 души ли са известени? Затова срещата е отворена, едни идват, други си отиват, едни задават въпроси, вие всъщност зададохте най-същностните въпроси. И така, до тогава ние трябва да сме готови да излъчим наш представител или представители, които да занесат цялата вече готова официална документация с молбата чрез нашия представител на този събор. Всъщност, вие направихте първата стъпка, но преди тази първа стъпка има една още по-голяма първа стъпка. Не. Това не е наша стъпка. Това е вашата стъпка. Това е стъпката на всички нас. Това, което успяхме и ще правим заедно. От нас за всички вас. Инициативата всеки може да я даде. Конкретните стъпки, те са важни. Ето ги конкретните стъпки. Ето ги хората, които милеят. Затова аз ви моля. Ето е тетрадката, където всеки от вас може да даде предложение. Кой да бъде в ръководство? Всеки от вас би могъл да се самопредложи като доброволец. В това няма нищо лошо. Човек да изяви готовността си да действа за църква. Всеки от вас може да предложи някой друг. Но целта на тази среща е да ни упълномощите и да ни задължите, уж така наречените организатори, от този списък с предложения да излъчи хората, които да регистрират църквата, за да може да тръгнем напред. Без тази стъпка ние не можем да тръгнем напред. Затова пишете в тази тетрадка вашите предложения, вашето желание. Впоследствие ще се направят допълнителни консултации, но трябва да се пристъпи към конкретни действия много скоро. Вече имаме първите дарения за нашата църква, след тях съм сигурна, че ще последват и други дарения. Може вече да мислим за бъдещето. Благодаря на всички, че сте тук и не само аз. Има кой да ни благодари и да ни благослови. Да се молиме повече и ще стане. Молитвата към Свети Николай. Май трябва да действаме повече, защото... Да, защото е казано, че помогни се сам, ще помогне и Господ. След като подадем тази молба, какво се случва? Това е действие. Вече ставате пълноправен член към Бога, ставате църква.